година. Айде към групата. Давай, Янка. Аз съм Тони, майката на Яница. Тя е със синдром на Даун и това не е срамно. Здравей, мама. Здравей. Аз съм Рени и имам дете с синдром на Даун. И не ме е срам от това, че имам дете с синдром на Даун. Как се казва моето момиче? Кажи, Джена се казва. Джена. На колко годинки си, мама? Кажи, на 5 годинки. 5 годинки. Джена се роди. Много страшно бебе. Всичко беше изравнено по лицето й. И една от акушерките ме попита, искам ли да си дам детето в майчин дом. Защото тя ще боледува много често. И аз казах не. Първоначално смяташ, че ти се е случило нещо ужасно, че си виновен, че си създал едно дефектно създание, което ще бъде нещастно в този наш свят, едва ли не създаден за перфектности. Това дете наистина прообърна гледната ми точка във всяко едно отношение. Имам син, който е на 19 години, когато се роди Яница, той беше на 13. И каза, мамо, знаеш ли защо тези хора напоследък като че ли се раждат все повече и повече? Виждаш ли ние, другите хора, колко лоши сме станали напоследък? Докато виж ги хората като Яница, колко са добри, колко са усмихнати. И според мене, те ни се появяват, за да ни покажат какви трябва да бъдем. Джена е много мило дете, много умно дете и аз затова искам тя да посещава детска градина, училища и да бъде с между дечицата. В случая на Джена проблемът е, че в селото детската градина не е приспособена за деца с увреждания. Няма достатъчно квалифициран персонал, който да работи с такива деца. Разполагат с примерно две лелички и един учител и според мен не е достатъчно. Градината, в която се намираме и в която всъщност намерих място на своето дете, беше последната в списъка и последната ми надежда, че някой някога ще реши да я вземе. Няма да забравя, емоцията ни беше много, много силна. Аз така се разплаках от щастие, че наистина някой повярва най-накрая в моето дете. Дай пет на Софина. Дай прегръдка. Целувка. Целувка. И душичка сладна. Златко дом. Хайде. Всеки ден Яни, когато дойде, първото нещо те и се радват. Обичат да я гушкат непрекъснато, самите те се учат на толерантност. Учат се на доброта. За тях не е проблем, защото те са много малки, приемат го това дете абсолютно нормално. От друга страна пък Яница се учи на правила на поведение. Учи се и разбира какво значи да имаш приятели. Двете ми по-големи деца ги отгледах с борбата, за да можат да изучат, да завършат и да поемат по техния си път. Същото така искам и за Джена. Да завърши, да бъде образована да бъде, като другите деца. За да се случи това за нея, трябва да има условия да посещава детска градина и да продължи нагоре да учи. Всяко едно дете е индивидуална личност. То само по себе мъничка планета,
и ние трябва да се отнасяме към него с достатъчно уважение като личност. Много е важно децата като Яница да са в масова среда по две причини. Първо, заради тях самите и второ, заради другите деца. И колкото по-бързо се разбере от хората, не бих казала само от институциите, защото по закон наистина вече тези неща се случват, но този закон трябва да оживее в сърцата на хората. Хората да поискат да се случва, както в нашия пример, защото тук аз всеки ден, водейки своето дете, виждам пламъка в очите на нейните учители, виждам децата, които я обичат и аз я оставам спокойна. И това е най-важното. Ако всички учители са подготвени и техният страх ще бъде по-малко да приемат такива деца и страха на родителите ще бъде по-малко за това, че са оставили това дете в ръцете на тези учители. Яница и Джена. Две деца, обединени от едно състояние – синдром на Даун. Две деца, разделени в правото си да ходят на детска градина и да получат най-добрата грижа, която да отговори на индивидуалните им потребности. Яница и Джена. Две момичета, които трябва да получат най-добър старт в живота, за да реализират своя пълен потенциал. Подкрепете инициативата на УНИЦЕФ и БТВ заедно от детската градина. Изпратете SMS с цифра 5 на телефон 10-21 и станете благодетел с месечни дарения от 5 лева през мобилния си телефон.